Добър ден на всички, уважаеми господин Вълканов, господин Шоселов. За мен е голяма чест да получа една такава награда. Считам, че тя е за целия екип на общината, за всички граждани на Стара Загора и най-вече за бизнеса, който работи на територията на нашата община, защото благодарение на вашата работа, благодарение на работните места, на платените данъци, се случва и това развитие на Стара Загора. И аз лично ще работя винаги за това бизнеса да бъде поддържан, да работим за насърчаване на професионалното образование, насърчаване на изграждането на инфраструктура, кадрите, разбира се, ниски данъци и сигурност, защото това е важно за бизнеса. Ако успеем заедно, ръка за ръка, да работим и през следващите години, можем да направим Стара Загора още по-привлекателно място за бизнес и за живот за нашите граждани. Благодаря ви, успех!